У нас от днес започва търсенето на нови музикални таланти за гласът на България. Повече за кастингите и предстоящия сезон на шоуто ще ни разкаже Диана Теодосиева. Добро утро! Добро утро от ден първи на кастингите за деветия сезон на Гласът на България. Музикалното шоу отново се впуска в търсене на таланти в ефира на BTV. Тук зад мен вече има и желаящи да участват, а кандидатстването става на официалния сайт на шоуто glasat.btv.bg. Датите, на които могат да се явят, са 8, 16 и 17 в София, 10 април във Варна и 12 в Пловдив. С нас е Борислав Бояджиев, който е музикален продуцент на предаването. Добро утро! Какво могат да очакват зрителите? Буквално след минути започва кастинга. Какви са участниците? Очакваме те първо да видим. Има много хора, които са се записали. Какво могат да очакват зрителите? Поредното силно музикално пътешествие в търсене на гласовете. Какъв трябва да бъде новият глас на България? Нямам представа, ще разберем заедно. А освен излизането на голямата сцена, за участниците е вълнуващо да се докоснат и до звездния бенд. Същия ли ще бъде и тази година в същия състав? Да, ще бъде в същия състав. Има планове за някакви леки промени, но ние сме си едно звено, което си седи. След 8 вълнуващи сезона, има ли нещо, което да ви изненада? Много хора биха се запитали, вече има ли какво? Винаги има какво да ни изненада, защото всеки човек е вселена и носи своята енергия, своята уникалност и за нас е радост да работим с всеки по-отделно. Важно е все пак да кажем, ако някой не е имал възможност да се запише чрез официалната форма в сайта, може ли все пак да участва? Може, разбира се, може да се запише, да дойде на самия кастинг, да се запише в базата и да участва. Бих посъветвал всички да не се колебаят. Атмосферата е много приятелска, това не е някакъв изпит, ние не оценяваме хората. Нашата идея е да се запознаем с тях, така че всички са добре дошли. Предстоят Пловдив, Варна и след това още два в София. Не се колебайте. Добре, благодарим ви. Кой ще спечели наградата от 50 000 лева и титлата Гласът на България ще проследим в ефира на BTV. А кастингите, отново повтаряме, са днес 8 април, 16 и 17 в София, 10 във Варна и 12 април в Пловдив. Диана Теодосиева за новия сезон на Гласът на България.